и да приемем, че тази цифровизация, така наречена и компютъризация и електронизация, ако щете дори на Акаша в ден днешен, е нещо, което го прави не на точно физическо място. Това отново не е съвсем така, защото вие знаете, че носителите на цифрова информация, било то дискове, флашки и други подобни, каквито да са те, са нещо физическо. И това физическо нещо, физически носител носи цифровата информация. Така че без физически носител цифрова информация някъде няма. Тоест, колкото и да е умален Акаша, а то това е една от основните идеи за тази промяна, да бъде умален, колкото и да е умален Акаша, той всъщност пак има физическо проявление в нещо, било то устройство, носител или каквото и да е друго подобно. Дори да говорим с нашите представи за нещо като квантови компютри, квантови носители на информация, нещо подобно, то пак е някаква информация, която се намира някъде в пространството. Т.е. заема си чисто физическо място, ако щете дори да го приемем в 3D измерението, така казвам. Така че който се опитва да твърди, че Акаша избягва и е избягал вече или е бил някога избягал или отделен от физическо място, то това изобщо не е така. Дори да приемем, че това е мисълта на Бог или мисълта на условно да го наречем съществото Акаш, то пак самите мисли имат физическо проявление в нещо като мозък или някакъв друг начин, и дори самите те имат своето енергийно и пространствено отражение под някаква форма. Вече тук какви са формите няма да коментирам в момента, не е тема. Затова, че в никакъв случай не можем да кажем, че Акаша се е отделил от физическо местоположение някъде и няма такова. Защото Акаша има физическо местоположение, все още винаги е имал и най-вероятно винаги ще има. То оставаме на темата, че до Акаша все пак, който иска, трябва да отиде там. Та всеки ходещ до Акаша стига до там по неведоми и незнайни за него пътища. Може би знае начина, по който стига, но със сигурност не знае пътя, по който стига. И по никакъв начин не може да ви го обясни нито пътя, нито как е стигнал, нито къде се намира този Акаш. Също така не може и да ви заведе до там. Нито да ви обясни как да стигнете до там. Стигането до Акаша се явява въпрос на индивидуална способност, която много от хората, които имат, не могат дори да обяснят защо и как я имат.